Какво заедно? Кладенците изпихме, чешмите пресъхнаха и те. Водата била тръгнала, стигна лъж до Денчевци. Благодаря, че се отби. А, няма нищо. Как няма нищо, бе, бай Рашо? Отделил си от ценното си време да дойдеш да ни видиш. За Дейвид е голяма чест, че му изпразваш басейна. А, то басейн не се изпразвате. Ми заповядай пак. А, ще дойда, ще дойда. Ще дойдеш, ама другия път. Окей, Симо, теги ли... Понедно, благодаря, няма ли да кажеш на Дейвид? За кво? Как за кво, бе? А, чули го? Чули го, ето такива бяха комунистите. Влиза в къщата ти като в негова къща, взима ти водата без да пита. Защото всичко общо. Милиция! Момент! Момент, че съм неглиже! Това е парола, мамицата им. Естествено. Естествено е именно тук тя да открие своя другар в живота. Местен младеж, бъдещ труженик, тракторист в кооперативното стопанство. На младоженците пожелавам щастие и деца. Где же ти, моя Сулико? Увидая розу. Никой не искаше да е капитан. Казах им, че аз мога. Понеже виждам, че нещата не вървят надобре, предлагам себе си. Ако ме изберете, ще отнасяте към мене като към истински капитан, защото иначе аз няма как да управлявам. Аре, стига бе, тапа. Думата на капитана е закон за боряците, ясно. Не вярвах, че е толкова лесно. Просто трябваше да назнача няколко помощници, които да вършат всичко, заради което моряците биха ме намразили. И те се заеха да въвеждат порядък. Добре, бе, Злати, абе аз, кой ден вече с това въображаемо огледало? Да сложат нещо. Не се разсейвай с глупости, моля ти се. Да, ама погледа, искам да си го нацелят много точно. Дръжте ситуацията, тя е достатъчно налудна. Това не беше никак зле. Край на репетицията, благодаря ви! Взимала ли си? Да. Колко искаш? Половинка. Добре. Съпке! Айде, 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 давай, че се напълни с народ. Дай тука. Може ли тука да... Може, може. Цели се, че вънка е студено. Стой тука на топло. Ей! Ей! О, матка се отвича. Стави, бе! Стави, аз просто наркоманка, бе! Захар, че слушай тази, бе! Стави, спокойно! Ако пукнеш, е фърлим отпред в кофта. Няма да разбере от тебе. Аз се познавам тя от квартала, бе. И голяма работа. Дума дете, бе. Голяма работа. Гротона! Пукнеш, къде ще дяваме, ма? Как не си знаеш мярката? Що си тръгнала за туска? Утре, го! Марцал, ставай! Ставай! Ей, ей, ей! Утре, бе! Утре, бе! Ставай! Няма да ми умираш тука! Ставай! Ей! Ставай, събуждай се! Ако тук да не е вертен, ма! Ставай! Дедо Ванде, сядай! Сядай, в къщата си ми дошъл. Как си? Добре съм. Ти си добре, ама... Какво правим с Катерина? Защо ти е трябвало това оръжие? Не е
е било потребно на внуката ми. Ти знаеш на кого му беше потребно. Що ги правите тия работи, бе, Попаданчев? Сега ме викат в Скопие по тая история. Вече трябваше да съм на път. Дедо Ванде, ако някой друг ги е скрил, няма да остане неоткрит. Казвам ти. Вие не сте от майка раждани. От дявола сте окучени.